Един човек е загинал в резултат на руски ракетен удар с ракети С-300 в Херсонска област. Други 11 души са били ранени след атака на руски дронове в Одеса. След това стана ясно, че от украинската армия са свалили успешно над 40 дрона Шахет, изстреляни от руска територия. Украинската Държавна служба за извънредни ситуации съобщи, че 11 сгради са били повредени при пожара, причинен от един от ударите. Междувременно ежегодната пресконференция на президента на Русия Владимир Путин се проведе в Москва. По време на нея Путин отговори на въпроси от журналисти и от публиката чрез телефонни обаждания. В речта си той заяви, че Русия ще продължи с войната си в Украина, докато не постигне целите си, като добави, че около 244 000 войници се намират на фронта в Украина. Ще има мир, когато постигнем целите, които споменахте. Но да се върнем към тези цели, които не се променят. Нека ви припомня, че те са денацификация, демилитаризация и неутралитет на Украина. Путин допълни, че е отворен към управяне на отношенията с Европа и Съединените щати. Той също така заяви, че Русия не е направила нищо нередно с нахуването си в Украина и обвини Запада, че е развалил отношенията си с Москва. От своя страна генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг заяви, че Алиансът ще подкрепя Украина през цялата зима и допълни, че е уверен, че дебатът в Съединените щати за помощта за Украина ще бъде решен. Това стана по време на съвместна пресконференция с премиера на Словакия Роберт Фицо. Съюзниците предоставят обявяват безпредседентна военна подкрепа на Украина. И съм уверен, че това ще продължи. Също така съм уверен, че ще продължат да оказват военна подкрепа на Украина, както европейските съюзници правят по различни начини двустранно и чрез Европейския съюз. Фицо коментира приноса на страната си към НАТО, заявявайки, че ще се бори за пари от Алианса, за цитирам, модернизация на словашката армия, защото сегашният статут на словашката армия не е много добър.